Healthy Morning продължава. Активни, предпазливи или страхливи сме след изолацията? С психолога в студиото Мария Илкова ще коментираме дали и колко се промени поведението на хората след пандемията от коронавируса. Здравейте, добре дошли. Здравейте, здравейте, радвам се да съм тук при вас. Може ли да дадем еднозначно отговор на този въпрос? Променихме ли се, в частност да говорим за българите, след тази едногодишна вече почти изолация? Ами да, мисля, че категорично всеки един успя да сформира свое мнение, своя позиция относно ситуацията с пандемията, относно здравето си. За съжаление, много мои близки познати, но знам и в България, много хора си заминаха, дори много млади хора, абсолютно неочаквано поради вируса. И това създаде голямо сътресение в живота на повечето, които изпратиха свои близки. Други пък има съвсем различно мнение. Това, което се случи най-вече е, че състоянията се обостриха. Хората, които и без това имаха някакъв психически дисбаланс, се обостри изключително много при тях. Но едни други хора пък се взеха в ръце, така и показаха завидни умения за справяне с ситуацията, започнаха да тренират вкъщи, да се грижат повече за здравето си и да прекарват така по-осъзнато и търсено време с близките си, което много ги съхрани. Като казвате това, аз четох статистика, не знам дали е вярна, вие ще потвърдите или обратното. Хора, които така или иначе имат склонност към депресивни състояния, са посрещнали по-подготвени тази пандемия. Тоест, те по някакъв начин може би са си изградили предпазни механизми. Това така ли е? Може би до някаква степен пандемията им помогна да не се налага те да се правят на всичко ми е наред, нали? Трябва да ходя да говоря с колегите и така нататък. Но пък хората с паника, така и с тревожни състояния, които имат нужда от подкрепа, от общуване, от някакво, от възможност просто да се виждат и с други, да получат утеха за своето състояние и целият този страх, който се излъчва в пространството, в медиите, от самата болест, то задълбочи още повече тревогата, паникатаките и този тип състояния. Увеличи се броя на паникатаките, да, или на хората, които ги получават. Знаете ли, скоро гостува директора на Пирогов тук, професор Балтов, който каза, че голяма част от хората, които отиват в спешното отделение, да, нямат толкова сериозни симптоми на COVID, колкото по-скоро тревожност, такива, да, панически атаки. Точно така се случва. Хората, като получат паническа атака и започват да си мислят, полудявам, умирам, ще ми се пръсне сърцето, не мога да дишам. Това са едни от основните неща и веднага звънят на бърза помощ. Ако това им се случва за първи път, ако не знаят какво е, ако не знаят техниките за овладяване. Любовидно ми обаче, само това ли са симптомите на паническите атаки? Не. Има хора, които казват, не, например, не, че имат по-леки симптоми и неглижират състоянието. Не, аз нямам паника така, аз нямам опасност, не се притеснявам, че има опасност за живота ми, което е най-често, да, цитирането по повод на паникатаките. Да. Паникатаките според човека варират. Има различни начини, по които може да се изживее една паникатака. Но това вече зависи много от отделния човек. Ако говорим конкретно за българите, ние, да, като нация, като общество, така или иначе сме тревожни. Да. Задълбочи ли се това на наша територия? Ами, мисля, че да. Мисля, че се задълбочи. Не само на нашата територия, и на световна територия се задълбочи. Но в България особено, някак е по-дълбоко, под пластове от възмущение, от страх, от огорчение, от негодование. Под всичките тези пластове дълбоко долу има една пасивна тревожност, до която когато стигне човек, нали, може да работи с нея. Но тъй като не стига до нея, не я осъзнава, че тя е там, изпитва всякакви други състояния и много често и физически дискомфорти, болки. Какви могат да бъдат израженията, освен вероятно физическите дискомфортни, на тази скрита понякога тревожност? Раздразнение. Раздразнение, несигурност. А агресия? Агресия, да. Тя като част от раздразнението. Автоагресия. Обвинение на близките, на останалите. Обвинение на ситуацията. Обвинение на всичко. Това става, когато човек не е в центъра си. И тая липса на този център създава една вътрешна тревожност. А какво означава автоагресия? Автоагресия означава да имаш агресия към себе си. Към себе си, но по какъв начин тя се
Ами мога да ти дам някакъв съвсем простичък пример. Например, да речем, мъжа се прибира в къщи и жената казва, ето на, сготвила съм ти, сядай да ядеш. И това е, нали, аз съм да се жертваш за другите, обаче не е здравословно. Това е една автоагресия, която се превръща и в мазохистично положение. Може ли да има трайни последици върху психиката ни след тази пандемия? Колко страшни могат да бъдат те? Зависи от това как изберем да се държим в тази пандемия. Както казах, има хора, които се хванаха в ръце и започнаха да се грижат за здравето си, да пият полезни добавки, да тренират, да спортуват, да правят всичко, каквото по някакъв начин знаят, че е добро. Или да ходят на психотерапевт и онлайн също. Да бъдат част от различни групи, онлайн групи. В момента всичко е онлайн. Всъщност при тях пандемията става като възможност да надскочат някакви неща, които преди това не им се е налагало, не са им били открити пред тях. И в края на ситуацията ми се струва, че едни хора ще бъдат много по-свързани, много по-уверени, много по- стабилни вътре в себе си, изработили го през цялата трудност, а други хора ще са, меко казано, сринати. И като говорим за различните типове хора, ми хрумва, какъв е профилът на онези, които категорично отричат пандемията? Смятат, че това е спекулация, че не е истина, все още има такива. Да. Защо? Какъв е техният психопрофил? Може ли да бъде направен? Ами, това, което на първо време ми хрумва, е, че това е една супер мощна защитна реакция на психиката. Когато психиката не е способна да интегрира в себе си нещо, да го види, да го признае, тя просто го изключва. То просто не съществува за нея. Защитен механизъм. Абсолютно, това е защитен механизъм, който всъщност е необходим. Това, което се учи в психологията, е, че защитните механизми са нужни на психиката, за да се съхрани. И до някаква степен психиката знае какво да направи. И когато тя прилага защитен механизъм, значи там има нещо, което трябва да бъде защитено и което е достатъчно уязвимо и неспособно да се справи с една тежка ситуация, за която съответно човека не е подготвен да се справи. И когато не сме подготвени, пък си оставаме толкова време вкъщи, а не сме свикнали с такава динамика на живот, какво можем самите ние да предприемем като грижа за себе си и за психичното си здраве? Ето тук вече е въпроса на личната отговорност. Първо е изключително важно да си дарим добър сън. Да се погрижим за това да можем да спим спокойно. Да си лягаме, не гледайки екранчета и такива работи. Може да прочетем книга, но някакси да успокоим очите си, да успокоим съзнанието си, да дишаме дълбоко. Дълбокото дишане изчиства токсините от тялото. Да пием вода, която не е ледена. Хубавата водичка също изчиства токсините от тялото. Съвсем простички на пръв поглед абсолютно неща, прости, които обаче неща, но май не прави много често. Замислете например си колко от вас скролват преди да заспят. Непременно преди заспиване. Да. Също така можем да взимаме всякакви полезни хранителни добавки, всякакви други витамини, минерали, нутриенти, всичко, което знаете, че е полезно. Аз работя с Пролакт, българските пробиотици. Има един от тях, Релакс Плюс, който е с жълт кантарион. Жълтия кантарион е, така да се каже, дар от природата за нашия сън. И с него можем наистина да си осигурим един стабилен, дълготраен и успокояващ сън, който да ни захрани. Друго, което можем да правим, е да правим изключително според нашата физика упражнения. В YouTube толкова много хора са в различни така сфери, показват упражнения, които всеки може да намери техните. Движението е изключително важно. Движението също освобождава токсините. И разбира се, основното, което за мен е най-важно, е да намерим онова нещо, което обичаме да правим. Защото всеки си има негово нещо, което обича да прави, което му носи не пари, не заслуги, не слава, не такова, а просто му носи някакво вътрешно удовлетворение, вътрешна радост. И това е нещо, което е малко, може да му отделиш 10-15 минути на ден, но то да захрани душата ти и да се почувстваш все
себе си. Предишните ми гости споделиха опита си, тъй като и двамата са прекарали COVID, че след това тежко преживяване, те са осъзнали, че най-голямата ценност е семейството. Нещо, което вероятно и преди това са знаели, но може би по друг начин променя се философията на живота на човек. Дали ще се фокусираме повече върху тези истински ценности? Може ли пък това да е нещо хубаво, което да извлечем от пандемията? Абсолютно, че може да е нещо хубаво. Макар че стои и другото, че когато сме затворени вкъщи и трябва да работим home office, децата да бъдат в онлайн обучение или пък са достатъчно малки, че трябва непрекъснато да им обръщаме внимание. И тогава семейството става едно супер взривоопасно. Оценяваме и личното така, си пространство. Да, започваме да оценяваме нуждата си от лично пространство, така че е двустранно. Едновременно можем да преоткрием близките си хора, което е изключително ценно и да се свържим с тях по нов начин. А от друга страна може да преоткрием нуждата си да бъдем по-отделени, по-интровертни, по-замислени, защото това е нещо, което преди не беше толкова на почет. Сега даже има смешки, нали? Добре, че дойде пандемията, за да не се налага да се правя, нали? Интроверта да се прави на екстроверт, да, което е насилие върху него. Тук ми хрумва следващия въпрос. Вашите наблюдения като психолог, какви са? По-скоро семейството наистина се превърна в по-здрав съюз сред българите, отново да говорим, или точно обратното? Имаше и такива данни, че разводите са се увеличили, че хората започват да се развеждат онлайн. Хората, които бяха заедно, но не поради това, че имаха дълбока връзка, а поради някаква договореност, взаимна, неизказана договореност, обаче с липса на дълбока интимност в взаимоотношенията. Не физическа интимност, ами сърдечна интимност. При тях разводите се увеличиха. А при хората, които имаха взаимна добронамереност един спрямо друг и в семейството си, те, ако са били достатъчно разумни, аз мисля, че са, защото познавам много такива хора, те всъщност се сближиха още повече. Преоткриха се. Откриха се, че могат да бъдат заедно и да си сътрудничат по нов начин. По още по-такъв... Когато установиш, че имаш способността в такава ситуация, която наистина е стресираща, ситуация, в която трябва да се... един вид да се спасяваме, да оцеляваме, откриваш, че ти имаш някакви способности, които не си подозирал. От професионална гледна точка пък, кое е онова, което се промени в нагласата ни? Защото много хора започнаха да работят home office. И предполагам, че самата настройка да станеш от леглото и да отидеш и да започнеш директно работа е много по-различна, отколкото да трябва да се събудиш по-рано, да излезеш от вкъщи, дори да попаднеш в задръстване, след това да стигнеш в офиса и да бъдеш в различна социална среда. Ами, за едни хора това беше много по-удобно. Особено за хората, които нямат деца вкъщи. Но за други хора някак си е странно тази пренастройка. Нали? Хем съм си вкъщи, хем съм на работа. Те са свикнали на работа да са едни, а вкъщи да са си абсолютно други. Изведнъж като се размиват тези граници и човек е някак несигурен, но се свиква. Лесно се свиква. Даже съм сигурна, че след като завърши цялата тази ситуация, home office, онлайн работата, те ще си останат с много по-високо потребление, отколкото преди това. Защото се вижда, че и така работи, и така сме продуктивни. Както и всъщност. Онлайн образованието, вероятно. Вместо да излизаме в грипни ваканции, да излизат учениците в грипни ваканции, могат просто да стоят вкъщи и да си учат. Ами, зависи. Всъщност, работата, която разчита на екипност, наистина е по-добре екипа да се вижда на живо. И защото това взаимодействие, което се случва, когато сме заедно в едно пространство, е много по-качествено, отколкото като сме по-отделно. Същото и в образованието. Всъщност в образованието, специално за онлайн образованието, има изключително много затруднения за децата по този начин да възприемат информация, защото децата възприемат информация от присъствието на своя преподавател. От това, че те го чувстват там, в това пространство и това ги респектира, това ги вкарва в режим на възприемане. А иначе, когато са пред едни екрани и от тези екрани могат да надничат много други прозорчета, други неща и се случват неща наоколо, които нямат нищо общо с учебния процес. Могат да разсеят ученика най-малко. Да, така че самия учебен процес онлайн аз не мисля, че е особено качествен, но е подходяща за такива ситуации. И е добре, че го има все пак. Учителската ли е сред тези професии, които имат най-голям риск
от прегаряне, от бърнаут след тази пандемия. Знам, че за много голяма част от учителите беше труден прехода към изцяло онлайн обучение. Да. Особено за по-възрастните учители, които рядко ползват технологии в обучението си. По-младите се справят добре, но за по-възрастните то си е стреса не само от пандемията, ами стреса от това, че цялата им среда на работа, която десетки години са управлявали по един установен начин, изведнъж рязко се сменя. И това е стрес върху стреса, който е двойно умножен. Така че смятам, че е редно за тези хора да има някакъв вид психологическа подкрепа, дори просто им помежду си да се подкрепят. Те наистина имат нужда да им се признае усилието. Как да стане това? Как да им се признае усилието? Дали да е с увеличение на заплатите, дали да е по някакъв начин с друг вид поощрение? Какво от психологическа гледна точка би било най-добре, за да се запазят и повече кадри в образователната система? Ами, увеличението на заплатите не мога да го коментирам, защото нямам власт там. Ако от мен зависеше, учителите и лекарите щяха да имат най-високите заплати в държавата. Аз ви питам във връзка с това, дали непременно заплащането е най-големия стимул за човек да работи определено нещо, определена работа или по-скоро отношението към него, условията на труд? Не е заплащането, винаги е отношението, а колегиалността в един екип. Това да има искреност, честност в екипа. Това този екип да има една обща цел, която да е споделена от всички. Не е всеки да мисли за моята си собствена работа и колко пари ще взема от това, защото това никога не е градивно и никога не носи вътрешно удовлетворение. Вътрешното удовлетворение идва от качествената комуникация между хората. От това, че те се свързват на ниво, ние правим нещо, защото имаме един общ идеал, имаме една обща цел. И тази обща цел така ги задвижва отвътре, че дори заплащането им да не е толкова удовлетворително, колкото би трябвало да бъде, нали? А това, че те са заедно впрегнати да издърпат една каруца, нали? Така метафорично казано, това кара духа да трепти. И това е основното нещо, което може да вдигне хората от унинието. Сега в периода на пандемия обръщат ли се повече хора към вас, за да търсят вашата професионална помощ? Да, да, все повече хора търсят психолози. Все повече се разрушава това клише, че аз ако отида на психолог, значи нещо не ми е наред. Защото да се занимаваш с вътрешното ти здраве, с психическото ти здраве, с душевната ти нагласа и настройка, това е една психическа хигиена, която нас не ни учат в училище как да я поддържаме. И затова рано или късно е добре да обърнем внимание на това нещо. А всъщност ние това в кабинетите си, на това учим хората. Как да обръщат внимание на автоматичните си мисли, които им развалят ежедневието, защото тези мисли се отразяват на тялото, на чувствата. Оттам идват едни усещания в тялото. Какво означава автоматичните си мисли? Ами, например, някой ни критикува за нещо. И ние казваме, добре, съжалявам. Или пък му се сърдим, че ни критикува. Но вътрешно дълбоко започва да се въртят едни подсъзнателни мисли, които ние не ги осъзнаваме, нали? Не си ги изричаме пред себе си, но типа на аз не ставам, аз не съм достатъчно добър, мен не ме бива в това. Такива ни базисни убеждения, които още като деца сме получили, които работят отдолу, и ако не ги хванем в този момент, ако не ги видим да си кажем, окей, той сега ме критикува, че тази запетайка не ми е на място, но всъщност аз от това се почувствах, че не ставам за нищо. Разбираш ли, това са ни неща, които не си съответстват, а те много често не си съответстват, и това означава, че има нещо отдолу, което работи. То създава чувства в тялото, усещания, и тялото праща на мозъка сигнал, че нещо не е наред, и се завърта един такъв кръг на тревожността. Всъщност хора с тревожност изключително много в момента търсят помощта на психолози, на специалисти, на всякакви лечители. Кои са най-честите притеснения, с които хората идват при вас? Тревожността ли? Здраве на първо място. Притеснения за здраве? Да, притеснения за здраве. А това сега ли е в последната година или по принцип? И по принцип, но в последната година доста повече. Да. Притеснения. Има много често страх от смъртта. Страх от невъзможно да се приеме смъртта. Но с някакъв повод? Или един такъв страх, който е заключен в съзнанието на хората? Има заключен страх в съзнанието. Понякога, когато смъртта така или иначе дойде, тогава има период на скърбене. Нали, в този период е хубаво човек да получи подкрепа, но има един нереалистичен страх от смъртта, с който хората
те даже не го осъзнават, че е страх от смъртта. Те просто си мислят, о, детето ми се разтополиви, и започват панически да търсят лекари и да се чудят какво да направят. Или пък боли ме тука и започват да четат абсолютно всички възможни диагнози, които включват болка тука, и да си ги, нали, да си мислят, че е това. И депресиите също са обострени в момента. Много ви благодаря за това гостуване. Изключително интересен разговор и се надявам, че няма да е последно. Може да продължи много дълго. Да, така е. Наистина, да. Всъщност психологическата помощ е една от основните, които в момента трябва да е на дневен ред и да се говори за това. И всъщност, ако на хората им е трудно да потърсят психолог, има изключително много неща, които могат сами да направят. Интернет изобилства от всякакви съвети. Основното е да се приложат, нали, тези съвети и да се погрижим за тялото си по най-добрия възможен начин. Благодаря. Да завършим с това. Психологът Мария Илкова беше мой гост в тази част на предаването. Пожелавам ви хубав ден. Останете с програмата на Code Health TV и до следващия път. Довиждане!